И като цяло съм си оставила апартамента отворен и до момента никога не ми се е случило да ми липсва нещо, някой да ми отвори вратата, да ми разбие вратата. Аз имах, между другото, и много котенци, мъничко, много сладко и т.е. няма го вече. Дали са го взели или избягвало? Не знам какво се е случило с него, но гледахме го от мъничко. Още сляпичко беше, когато го гледахме и правихме експерименти да се опитаме сега да го възпитаме на някакви принципи и навици. И мисля, че добре се справихме. Много интелигентна котенце беше. Като види някой, че влиза, веднага се отстраняваше, знаеш какво да направи, дали не ми е правил. И няма го съответно, само котенцето ми. Съм само пред вас. Там това, нали, че не съм съвчила. Възможно ли е да извърши на кражба и да си в София ще вземаш? Да, бих ги взела на този етап задължително, тъй като те са ми много близки. С моята майка съм като приятелка. Този приятел, с когото си заедно, и той ли ще идва в София? Той от Пловдив ли е ли? Не, той няма да идва. Нашите взаимоотношения, те са влошили и това води до взимане на решения. Затова ми харесваше, колко момчета има в София. Кафенце да пинем, искаш? Ами аз имам вода, не, аз да ви кажа, даже няколко да не ми се яде. Просто стига сериозно, да ти са. Да. Я не ги преживяй така нещата. Искам вече да се заживея вече по-нормално. Сега ще го обсъдим и това. А сега трябва ли да слезе и аз или? Както решиш, дай да слезем. Айде да слезем. Да, какво да стоиш в колата? Сега ще сляза. Не питам просто. Да стоиш в колата. Ти си свободна да правиш каквото искаш. Тук не е ББЦ положението. Добре. Тук сме свободна воля. Давай. Виж как знаеш. Айде идвайте, де. Какво искате да кажете? Това ще е депутат от Пловдив, това момиче. Здрава, госпожата! Да ни създава работа, да ни отиваме в Европа да работим. Ами запознайте се, кажи нещо на жената. Але, бракома, Исмале, Мерса казвам, от Стара Загора са. Да е жива и здрава госпожата. Гласувайте роми за нея. Чакай, изборите минаха, момче. Изборите минаха. Къде отивате вие сега? В Италия отивам. Ми няма работа, не е заплатена. Ама чакай малко са. В Италия, ама вие да не крадете нещо в Италия. Какво правите в Италия? Ние работим портокали, мандарини, лук, всичко по-малко. Лек път. Колко сте, бе, хора? Мале, колко сте много! Боже, колко сте много! Ма децата защо водите, бе? Да учат езика. Да учат езика децата? Миленьките. Някой да ми каже нещо на италиански. Un amore grande sei tu per me. Vuoi sposare con me? Amore mio. Махни им поне, де. Аз си махнах. Махна ли? Добре. Айде сега да пием кафенце. Политиката е мръсна работа. Не, аз съм много силен характер. Това е крайна сметка до заклеването. След като мине заклеването, някой да ме притеснява повече за депутатското място. Спокойни.